при мене абсолютно направо пред дупката на кошера и изобщо не ми обръщат внимание. Виждаш ли? Ти имаш 12 кошера. Лесно се забели, защото има точка на гърба. Има точка, не се забелязва лесно. Успя ли да откриеш майката? Не, се стила някъде там. Ти пусна ли? Къде ги оставя, брат? Къде оставя майките? В осенка ли са? Хайде, майко, нямаме цял ден. Не така масна се, брат. Вече съм това на джинчета. Чичо, там се излъпва нещо, май. И така му снася. Виж по колко снася. Виж ако има възможност в еди колко се снася в... Чичо, чичо, откри ли майката вече? Не, още го бе. Къде откри, може... Къде откриеш, може ли на мен да ми я покажеш? Ще я покажа умрява. Че общо заето отпусна ли майката? Боби, тихо! Тихо.
vidjet gdje sam. Твърде много пчелите. Един коше. Не се боби. Малко са даже. Защото в един кошер при нас са по-малко пчели в един кошер. А така е пълно догоре. Можеш ли? Не, да е върсто. Ти майка я търсиш баси ужаса, като не е белязан. Боби, не дипа там. Не бе. Аз ще ми дали. Там е бело. Не виждам ли така? Къде ли ще? Снасяла. Ще го празвам да пчела. Айде виша бе. А, ето я. Ето я. В центъра. Дай ми. От центъра я убия.
В то старевше продам после. Обаче е в нови, нова вина. Чакай, съм дишал. Не, що е там, като ми размите на майката има на това. Аз не я пускам. Аз ще е за това да съм. Всичко веднага тогава го направим. Като ни отгоре растението, гледай какво става, че учи. Макът долу, какво очакваш? Така на теория не трябва да има майка. Чекай, ръкавица. Лик новия, но? Лейка се не градиш, не? Нула! Татко! Един търт е снесъл на цялата рамка. Много силна майка. Затова трябваш да взема повече майки. Търчи има брачка. И много пълно. Мога да я Моите мети ма живеш. Отбегат.
съм. Май прясно чуло. Виждеш ли? Uh-huh. Снесла за масочник. Което означава, колончава рой, самосмяна, също на колко места е снесла. Той прекалено голямо да търти всеки. Да, търти. Търти и то, ама чашката снесла, не е добре. Ще имам колко чашки ме снесли. Ако не съм много, няма ги разгоням. Може и самосмяна. Тъй като ти не са глупави, знаят, че има гадна майка. Ще винце запечатал от храмането. Бобе, какво правиш? Охо, маточника готов. Какво правиш, Бобе? Пазиш ли клетката? Не. Моля? Пазиш ли клетката? Да. Аз съм пазача. Да, не може.